Ей го и пазача на ефира! Къде ходиш за пироман? А защо той да е пироман? Защото обича много да пирува, господ Игнатова. А покрай празниците пирове колкото щеш, нали, моето момче? Да видим тогава нашите стари познати от Пловдив пийнаците. Как се готвят за празниците? Обичам ви! I love you, baby, so much! Здравейте, скъпи приятели, Густо ми е Велков. Броени дни остават до Коледа. Големите градове се надпреварват кой от тях ще има най-голямата и най-красивата елха. Да видим обаче как стои въпроса с украсата на пловдивското коледно дърво. Докато отпред пловдивската коледна елха изглежда горе-долу добре украсена, то зад нея виждате самата украса колко е оскъдна. В сравнение с елхите в другите градове, пловдивската коледна елха се нарежда, за жалост, доста по-назад в класацията. Кажи ми, Мари Момко. Здравейте, дайте само да се обърне малко насам. Ето къде елате. Където пускате. Чакай да се скрие бутилка. Какво пиете вие? Водка, естествено. Реанимиран. Реанимирате. Лъхнахте ми на спирт. Естествено, какво искаш да лъхна? Да лъхна розова вода. Като гледате пловдивската елха, достатъчно ли е украсена според вас? 2 пъти я наблюдавах внимателно. Това, което може да направено, е направено. На елхата. Да. Аз съм фиркач, пизбе. Аз съм от друга категория. Вие сте от фиркачите. Фиркач. Фиркачите? Фиркач. Не пияница, не алкохолик, фиркач. Аз пия за удоволствие, момчета. Знаете ли пиняците кои са? Моля? Знаете ли пиняците кои са? Пловдивските пиняци. Не чух добре. Пловдивските пиняци, познавате ли ги? Не, никога не съм чул за тях. Те вероятно са интелигентни момчета. Здравейте! Здравейте! Аз съм много добре момче. Аз много харесвам. Тази елка много ми харесва и много е хубаво, много е красивен. Да не малко кривичка? Малко му изглежда... Момент е, Митко! Капанар! Малко му излиза криво. Не е добре правилно на елката. Елхата? Сложени. Елката. Защо не е сложена добре правилно? Защото някакво Няма украшение. Ами тя нали е естествена? не е естествено. Няма украшение. Ти какво мислиш за елхата? Много е... Няма нещо, такива жълти работи. Украшения няма. Жълти, такива да светат. Отгоре малко криво е. Такава клати си малко. Клати се, да. Крали не го направят правилно. Той го взема, антиконти го направил. Виж ли? То би трябваше да бъде правилно нагоре. А сега не е правилно. Сега не е правилно. Това не го харесвам това алка. От вятъра може да шави. Моля се, Митко, дай да го правим на друга елха. По-голямо красища да сложим, Митко. Мога говориш. Джуджета, снежанки, трябва да го... Да, трябваше. Като кукли или трябва да са истински? Не като истински, пак естествени, обаче малко по-красни да светат. Това ли си на елхата? Да. Има ли настроение в Пловдив коледно? Да, разбира се. А елхата така като е малко скъдно украсена? Украсено ще го направим с Митко заедно, ако бяхме Нини Хмет. Вие имате ли амбиции да влизате в политиката? Да, разбира се, има антиконти. А така, и от каква партия? Митко, какво ще кажеш за тази работа? Аз съм съгласен с теб. Политици ще ставате, депутати. Депутати, да. Направо ти. Ти направо ти. Какво ставате? Ти. Тим. Я кажа ти. Тим. Тим. Отбор, бе. Отбор. А вие сте тим Това беше двамата. от отбора, да, отбора. Тим! Тим. Тим. Кога ще стане ясно дали ще влизате в някоя листа на партия за парламентарните избори? Митко, говорите, че малко съм пиян. За парламентарните избори. Парламент, кога беше? Юни? След 2 години. След 2 години. Ще влизаме там. Какво ядат депутатите според вас? Бахор се казва бомбар. По принцип бомбар се казва. Те са по-глади от нас. За господаря на ефира от Пловдив Густо ми е Велков. И весело ви, до Густото. новата година. Стана ли бе, Стана густото, да. Пуснете го, бе. Да, ще го пуснем как? Тук с хората смята. Мария! Ние с тебе се голям тим! Тим! Ние с теб се голям... Да. По-скоро сме антиконти, какво би да значи това? Момент е, Митко, тапанар! Момент ти казвам! Говорите, че малко съм пиян. Той е елха, много е красивен. Ако станем кмет, ти двамата с тебе ще се оправим. Страхотна подготовка за празника. Скъпи приятели, в разгара на протести... Момент е, Митко, тапанар! Ще говорим, бе! Колко съм пиян? Говори ти, че аз съм малко пиян.